Започват новините на телевизия Стара Загора. Добър вечер, госпожи и господа. Аз съм Анна Турлакова. В начало коледно тържество за клиентите на Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни с психични увреждания доктор Правда Ковачева се проведе днес. Чрез финансовата помощ на спонсори, персонала успя да осигури празнична трапеза и празнично настроение за потребителите на социалната услуга. Те от своя страна представиха песни и стихотворения пред дядо Коледа, който след това им раздаде подаръци. Почти всички от клиентите на Центъра за социална рехабилитация и интеграция на възрастни и психични разстройства доктор Правда Ковачева се включиха в по-малка или по-голяма степен в подготовката и реализацията на празничната програма. Всеки от тях представи пред останалите свое коледно пожелание, след което всички изпяха няколко коледни песни пред дядо Коледа. В приветствието си към хората, клиничният психолог доктор Красимира Лазарова им благодари за съвестната работа, като подчерта, че центърът изпраща успешна 2012 година. Ние приключваме годината с 79 преминали потребители. Работили сме дядо Коледа с 160 човека, а това никак не е малко. Да вдъхнеш вяра, кураж, надежда, да знаеш, че има едно място в Стара Загора и едни хора, които са готови винаги да те стоплят, да ти помогнат безвъзмездно, да ти приобщят. Тоест, нашия център се превърна в любимо място на всички нас. Центърът беше открит преди малко повече от година. Сградата с работните кабинети е предоставена безвъзмездно от областната управа на Сдружение Здраве и морал, което ще реализира 3-годишен социален проект на Социалното министерство и Старозагорската община. Основната цел е постепенното извеждане на хората с трайни психични заболявания от социалните домове и приютите и настаняването им в среда близка до семейната. В базата на центъра от 121 квадратни метра се провеждат занимания в две модерно оборудвани зали. Едната е предназначена за групови терапии, в другата има условия за спортуване и индивидуална работа. С тази информация се разделяме, госпожи и господа, следват спортните новини. Аз ви пожелавам хубава вечер.